Добър вечер, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим го минути след края на двубоя между Хамрун Спартанс и Левски, завършил с победа за сините с 1-0. На фона на показаното от двата отбора, мисля, че е напълно заслужена победа за Левски. Дори по-скоро с много малко победиха възпитаниците на Станимир Стоилов. Всичко можеше да се развие по далеч по-различен начин, като цифрово изражение, ако още в 10-та или 11-та минута Филип Кръстев беше реализирал ДУСПА за негово нещастие, както и на всички привърженици на Левски. То този път не изпълни ДУСПАта стил паненка и удари дясната града. Въпреки този ранен пропуск, на мен лично ми направи впечатление, че поне до края на първото полувреме Левски продължи да играе в типичния си напоследък стил. Напоследък, откакто Станимир Стоилов се завърна в отбора, с висока преса, с постоянни атаки, опитваше да пробие от всякъде здравите малтийци. За съжаление не се получи. Но по определено желание не липсваше. През второто полувреме се поизравни играта. Левски нямаше чак толкова положение. Напротив, Хамрун имаха едно, което по чудо не влезе, само благодарение на Николай Михайлов, който изби с крак от гол линията. И в крайна сметка пък се стигна до 95-та минута или 5-та минута на даденото продължение на матча, в което Филип Кръстев от грешник се превърна в герой за Левски, реализирайки победното попадение. Много ми се иска да напомня думите на Станимир Стоилов още след матча с ПАОК, когато каза, че трудното за Левски предстои, тъй като Хамрун е по-ниска класа от ПАОК, многократно по-ниска класа от ПАОК. И именно затова Левски трябва да бъде доминиращия отбор, той да създава положенията, което според Станимир Стоилов куца все още в този отбор на Левски и което явно се пролича и в двубоя с Хамрун. От 14 удара по посока вратата на малтийците, едва два точни. Слава Богу, единия беше голов и донесе победата на Левски, но явно не че някой се е съмнял, Станимир Стоилов прекрасно знае с какво разполага, с какви футболисти, на какво ги е научил, на какво те са способни. Така че наистина матчът много сериозно се закучи, можеше да отиде в друга посока, ако в началото на втората част това положение на Хамрун беше влязло. Та е хубаво, абсолютно всички, най-вече футболистите, но в голямата си част и привържениците да слушат много добре какво говори Станимир Стоилов, защото при него няма празни приказки. Поне в това мисля, че всички сме 100% убедени. Но мнозина си мислеха, че Левски едва ли не ще отиде на разходка до Малта, ще победи с 2-3-4 гола разлика и на Герена просто ще довърши започнатото. Да, ама не. Все пак е добре, че се стигна до попадението, което на мен лично ме струва, че ще прекърши иначе бойкият тим на Хамрун и на реванша в Герена. В реванша на Герена аз лично не очаквам Левски да има проблеми. Макар, че ако се върна на предходните си думи да слушаме Станимир Стоилов какво говори, веднага след матча той каза, че се притеснява от такива домакински реванши, че може да изиграят лоша шега. Така че нека бъдем в този случай не с едно, ами с две на ум. В никакъв случай Левски няма право да подценява матча на Герена, нищо, че резултата от първият двубой е благоприятен. Апропо, аз дори не помня от кога Левски не е побеждавал в евротурнирите като гост. Не знам, Жоро, ти ако се сещаш, аз наистина
Ласкаеш ме. И ти по принцип си по статистиката от мен за... Ами мисля... За това питам, ама... Мисля... Може би при предния престой на Мари нещо. При Петър Хупчев още първия матч победихме като гости, ако не се лъжа. Но както и да е самия факт, че се замисляме така или иначе в исторически план победите на Левски в евротурнирите като гост не са кой знае колко много. Всяка една победа за този, както Стоилов обича да казва, крехах тим на Левски от изключителна важност. Още повече си мисля, че изкована по този начин с гол буквално в последната секунда ще вдъхне още самочувствие и увереност на футболистите на Левски. Не мога да не кажа, че наистина се радвам, че пък гол бе дело именно на Филип Кръстев, защото на него му се насъбра малко повече в предходния двубой, гостуването на Паук и сега гостуването на Хамрун. На Тумба той изгреши за изравнителното попадение на Паук, сега пък още в началото изтърва дуспа, така че при него, колкото и да е талантлив, колкото и да е добър футболист, най-вероятно това нямаше как да не повлияе на психиката му тези две грешки. В единия случай заради изравнителното попадение на Пао Клевски изпусна победата, която щеше да е безкрайно престижна, както и да е там. В крайна сметка важен е крайният резултат от двата мача, а той беше в полза на Левски. Сега пък още веднъж Левски можеше да не стигне до успеха заради негова неточност, по-точно пропусната дуспа. Видя се реакцията му след гола. Вярвам, че наистина огромен камък му падна от плещите с това попадение. Та общо взето всичко е добре, когато свършва добре. В случая двубоя свърши добре за Левски. Надяваме се след седмица на Герена да приключи минимум по този начин, защото не е с някоя по-изразителна победа. Но в крайна сметка турнирен двубой, наистина най-важно е малтийците да бъдат елиминирани, което аз лично вярвам ще се случи. И само още веднъж да натъртя на това, нека всеки се вслушва в думите на Мъри. Щом той има опасения за такива домакинства, 100% има защо да го казва. Ти ако имаш нищо да добавиш... Кво да добавя? Успех на Левски. Ти след малко ще държиш в другия епизод. Какво да говоря за другия? Добре, окей. Успех на Левски.